Ето нагледно, акумулаторът е изкаран. Ето. Ще покажем как чрез Jump Starter Power Strike 7500 ще запалим Golf 4 1.8 бензин 125 коня. Първо, задължително се слагат клемите, кабелите към клемите. Ето го плюса, ето го и минуса. След като сме ги сложили, проверяваме самият Power Strike посредством бутона отстрани на колко електроенергия има вътре. Достатъчно е, пълен е зарядът. Само че ще се пусне алармата на автомобила. Така, всичко е готово. Сега ще запалим автомобила. Секунда. Давай!